кмете, уважаеми господин председател, колеги и гости. Значи аз искам да задам един въпрос към господин кмета. Уважаемата кантора Сайлови би ли изчислила колко ще ни струва, колко ще пари ще ни вземе за това дело? Защото аз мога да ви кажа. По закон е 650 лева до 10 000 лева и 2% от остатъчната сума. Сметнете ги вие. Това е минимум. Това прави минимум 80 000 лева на явяване. А ако се жали то на 3 инстанции, 240, ще го загубим делото. Не знам точно сумата, каква ще го загубим. И като платим и на пътстрой, господин кмет, още половин милион искате да натоварите бюджета, така? И като поискат, ние сме се договорили да пътстрой да няма претенции за последващи лихви. За 3 години лихвите са близо 700 хиляди. И от тях няма претенции. А вие искате, те ще ги спечелят тези лихви, плюс още 500 хиляди лева. И какво отиваме на 5 милиона? Какво правим? Какво правим? Изложете ми вие, господин кмет. Само секунда, господин Джамал. Да коментираме, ако искате и този иск за 200 хиляди, можеше и да го няма, ако някой си беше свършил работата. Защото има едно писмо от един от заместник кметовете до част от председателите на комисиите и до председателя бившия на Общинския съвет, където той казва, че трябва да се вземат спешни мерки. И ако се бяха взели преди 1 година, нямаше да има заведено дело и можеше да се постигне много по-добро споразумение. Но някой не си е свършил работа. Господин Мезов ги е предупредил, а някой не си е свършил работа. Ето това ми отговорете и това ще говоря. Мандат си свърши работа. Вие, айде да си говорим почтено. Вие 2 години какво правихте? Защото те имаме това задължение. Вие какво направите? Вие какво направите? Вие самото начало говорите, че ще има такъв проблем с пътстрой. И аз не казвам и не давам отговорност, че трябва да постигне споразумение, за да избегнем финансови, деловодни, съдебни и така нататък разноски. Но айде отговорете ми вие 3 годишен срок, може ли да погасите това задължение от 3 милиона и 300 хиляди? Да. Как? С земите по член 19, 40 хиляди декари. Да, бъдещо на сигурно събитие. Как да не сигурно? Правите една програма за споразумението. Нещото, което е ценно и ще го вкараме като клауза, е добре, че може да се погасява към фирмата и с продажата на тия земи. Това е хубаво, но може ли това да е реалистично? Ние откъде да знаем колко земи ще продадем и на каква стойност? Може да ги дадем господин кмета. Добре, а найма какво ни носи? В момента 5000 декара се ползват, сметнете ги найемната цена и ще видите за какво. Добре, вие ще ни пуснем земите, но оттам ли смятате, че единственият вариант, откъдето трябва да отиде? Значи аз ви казах реално, как виждат нещата. Икономии бюджета, господин Божев. Хубаво, ние започваме с икономии, ще има икономии. Но тези икономии, кое е по-напред? Към срещу почистваща фирма, към осветлението, към хранителните. Нужно Аз ги чета. Ще ги чета. 90 хиляди на месец, вие ми обяснете как общината ще ги формира и как ще ги плаща на фирмата. Добре, ако не усъдят, как ще ги плаща? Значи не говорим за да ние говорим, че оттук натам трябва отново да предполагаме с фирмата. Значи споразумението предполага 2 страни. Едната е фирмата, другата общинска администрация. В момента има една страна, Общинския съвет и фирмата. Нали вие трябва да се решите? В момента на Общинския съвет предлага. Ще го предлагате? Да кажете, откъде ще бъдат постъпленията, откъде се формират ние по-отгоре? Откъде се формират? Това възможност предишния кой сте да ги оправим сега. Както виждате, от 2010 не е плащал. Има преведени суми по проекти и край, това е спел. И се види, че той нямаше да плаща. Колеги, най-напред ще ви помоля да запазваме добрия тон на разговора и след това искам да попитам господин Божев, преди ние да сформираме тази комисия, тя се формира съвсем, не мога да намеря точната дума, съвсем ненадейно и непредвидено на база на писмо, което постъпи с председателя на Общинския съвет. Вие имахте година и половина на разположение да договорите отношенията по една такава спогодба с фирмата и да ми я предложите на вниманието на Общинския съвет, като
В същото време тя е съобразена с всички тези неща, които вие казвате, в случая с бюджета. Той ви предложихме една рамка на бюджета, в който вие се вместим. И тогава вие може да се договорим тези дебати. Вие сега ми казвате, че от едната страна стои Общинския съвет, от другата страна стои фирмата и общината я няма никъде. Общината, Общинския съвет не е от тази община. И следващия момент тази комисия не беше ли съвместна между общински съветници и хората от общината? Защо в тази комисия не включихте господин Мезов, ако искате вие, вашия юрист, а предложихте в тази комисия да участват 3 души, които изобщо не са били запознати с материята и с хронологията на така наречения казус Пътстрой. И аз искам да ви попитам, ако в този момент ние, понеже факт е, че ние не можем да договорим други отношения, това е станало в рамките на един месец, сме се виждали поне 10 пъти и това е, по което сме успяли да се доберем. От тук нататък ни предстои съд. Този съд, като утре ние изгубим делото и запорират всички сметки на общината, тогава как ще се оправи общината, господин Бошев? Може да ни отговорите тогава, ние как ще оправим общината, като тогава вече няма да има споразумение. Тогава всяка една стотинка, която влиза в тази община, ще се преведе по сметката на Пътстрой. Това не води до фалит на общината, но са местни усилия между Общинския съвет и Общинска администрация за следващия бюджет. Ние можем така да формираме бюджета, че да излезем от така задавата ситуация. Макар че няма да излезем общината, защото ще оставим за следващия Общински съвет след 2 години задължения по този казус. Но ние сме длъжни да направим всичко възможно. Плюс това да сме договорили едни параметри, не по-малко от 50 000 лева. Така че не е нужно, не сме длъжни всеки месец да преведем по 90. На изравнителното субсидии ще се съобразим тези параметри и ще доизплатим останалата част. Аз ви призовавам още да може да помислите реално и да съставите за предложението на Общински съвет, за да може да не завираме общината. Благодаря. Точно, господин Варков, говорим за реални неща. Не искам да заблуждаваме никой тук, нито Общинския съвет, нито администрация, нито пък фирмата. Затова говорим за реални неща. Дайте да стъпим на такава сума, която реално може да я плати. Ама 2 месеца ние водим преговори, господин Мейер. Ако беше дошъл в комисията господин Мезов, може ли да коментираме другите години, правите хора, които са нека не коментираме цифрите. Ние коментираме реално къде ще бъдат постъпленията. Дали ще са 3 милиона и 100, 3 милиона и 300. Обаче кажете ми за 3 години, като аз ви дадох сравнение. За година и половина възстановихме около 780 за година и половина за училищата. Всеки изравнител субсидия фирма по 200 000. Затова ви казвам, че реално ако трябва се ангажираме. Реално. Пак ви казвам, една добра воля и късмет 400 000 на година. Ама ние искаме да се ангажираме с 200, но фирмата не е съгласна. Отделно от това вече, това, което каза господин Путин, това ми долу подаден, добре дошло, там цена е клауза, плаща. Миналата година бяхме освободен ресурс от... Значи тук говорим, ако правим тук на там пак споразумение с фирмата, говорим за удължаване на срока и за реални цени, които може да плащат. Защото в противен случай споразумението, като го подпишем, там има една клауза нотариално да бъде подписано, това означава, че всеки момент фирмата може да ми блокира пак сметки. Още първия месец. Това е много че вие сте съгласни, фирмата е съгласна да направи споразумение. Те самите го виждат какво е състоянието на общината и вие го виждате. Те да станем просто действително, това е момента становище, това е малката. Той си изгледа, защото няма време за това да направи Значи по-рано 2 години, миналата сесия бяхме съгласни и платиме предварително, ние викаме дела. Господин Мезов казва, не е хубаво да отиваме да намали много. Да говорим реално, че ще много успея в участване, което имаме дела, които доведат да стигнем за купване, трябва да плащаме. И за това
обиди някой, няма никакъв проблем. Но аз ще домирам, той берка ни съдът, много важно, какво ще направя. Докато ни съдът, общината не могат и нас по проекти. Има сам съдовки проекти, излизат, ние не можем да участваме, защото те дойдеше на съд. Съдът ни вече и ние нямаме как да участваме. Това е нещо пусто да се вземе решение. Ние вземем решение, ние просто После е невъзможно на месец да се изпълнява, аз ви казвам. Сега на което почиста фирма, нищо не плаща. Тук преди една седмица сме дали 3-4 хиляди лева. Какво е това? Единствено преди да отиват за доставки на кредитори, шестути и така нататък, да поддържаме това. Осветлени. Няма приходи. Ако дойде, добре дошло. Не са сигурни в момента. Те добре дошли. Кои са сигурни? Министър на финанси ще даде 1 милион да се разплатиме с 6 кило и 5 на 1. Господин Бочев, моля ви да забавим до 5 дух. Господин Бочев, искам да питам аз няколко неща. Значи, винаги се говори за избори и така нататък. Да, изборите минаха, хората ви овластиха, вие да управлявате и ръководите тази община. Бюджета в тази община, в Общинския съвет, се формира и се внася от кмета на община. Писмото, което получих и което пристигнах при председател на Общинския съвет, за тази ситуация, която ние сме изправени, за мен безделието на общинска администрация качи още определен процент лихви върху сумата, която в момента дебатираме. В следващия момент аз искам ясно и категорично да станете и да кажете какви бяха преговорите с Пътстрой между вас и тях. Защо това нещо не се заложи в Общинския съвет? Защо не се подаде сигнал? Защо не се каза, че този бюджет 2012 година трябва да бъдат заложени пари да се актуализират? Много пъти господин Спилов е казал, че задължения трябва да бъдат вкарани в капиталното строителство. Стари задължения, които не са платени. Тоест, на този етап абсолютно нищо не е предвидено и не е подаден този сигнал от Общинска администрация към Общинския съвет. И вие казвате сега, откъде ще вземем тези пари? Да, това е работа на Общинска администрация, тя ще предложи съвместно с Общинския съвет, ще прегледат, каквото трябва да се направят един правилен разчет, за да се включат в програмата и стратегията и развитието на общината. Но ние не можем постоянно да бавим и да балтарим и да клатим лодката и да тупаме топката. Защото тази сметка некой е направил, но за съжаление този Общински съвет и вие трябва да я платим. Всички общо трябва да я платим. Когато се предложи и да се избере комисия, една голяма част от колегите и председатели в Общинския съвет на комисии, аз лично съм разговарял, те категорично се отказват да участват в тази комисия.